Каква е любимата храна на всеки бройлер? Шеле, такос, нита, шоколад, колд, двоен чизбургер, бол. Изглежда на човек, който би хапнал плескавица. Брук, KFC, не питайте защо. Барли, мусака. Вижте, знам, че няма уста, но какво друго? Поко, бурито, роса, салата, Джеси, захарен памук. Дайнамайк. C4, разбира се. Какво друго? Тик. Масло. Ейбит. Сладолет. Рико. Пържено яйце. Дериел. Сок за пираци. Пени. Шоколадови щече. Карал. Захарни петли. Джаки. Пица. Гъс. Въздух, брат, какво друго? Бо. Ананас. Емс. Старбъкс. Стю. Бензин. Пайпър. Къпкейкс. Стискайте ми палци. 2 Биг Мака, 4 големи картофки, 3 големи коли, 2 чизбургера и 10 мак нагета. Франк. Това е дип фрай мозък. Дай такова нещо има. Биби. Суши. Би. Вегетарианска пица. Нани. Електричество. Едгар. Монстър. Гриф. Пари. Грум. Дъмплинги. Бони. Желирани бомбони. Кел. Милкшейк. Колет. Не знам, изглежда на човек, който би харесал паста. Бел. Кладови бисквитки. Аш. Траш. Какво по-добро обяснение за този герой? Лола. Чай. Сам. Спаначена супа. Менди. Близалка. Мейси. Царевица. Ханк. Водорасли. Това е храната, която скарите ядат. Фърл. Тесто за бисквитки. Братята Ел. Донати. Анджело. Кръв. Мортис. Коя е любимата храна на един вампир? Разбира се, че е кръв. Тара. Хумус. Чин. Баклава. Макс. Макс Energy Drink. Мистер Пи. Сьомга. Спраут. Храсти. Байрон. Про Стефани. Сквик. Кефтета. Лоу. Сноукон. Рус. Кучешка храна. Бъс. Пъчени картофки. Фенк. Китайско. Ив. Не знам, брат, това буквално е някаква боболечка. Боб. Жанет. Коктейл. Отис. Риба. Грей. In and out. Цанахте ли шагата? Ерти. Метален скраб. Willow. Боболечки. Дък. Каква ли му е любимата храна? Хот-дог. Чък. Мачкани картофи. Чарли. Охлюви. Мико. Банани. Мелоди. Торта. Лили. Ягоди. Спайк. Вода. Кроу. Червей. Леон. Близалка. Ноу. Санди. Твинкис. Мейк. Паста. Амбер. Каролина Рипър. Сърч. Макс Energy Drink. Честър. Орео. Корделиас. Гъбе. Да, знам, шокиращо. Кит. Рибатон.
И за финал, Драко. Люти крилца. Добре хора, това беше. Благодаря, че гледахте. Може да гледате някои от другите ми клипчета тук на екрана. И може да погледнете също така клиповете в канала. Ако подобни клипчета ви харесват, харесайте клипа с палец нагоре и се абонирайте с камбанката.